Периодично получавам доклад за това, което се случва на българо-гръцката граница. За съжаление, действително пожара навлиза на част от българската територия и то точно на местата, където има информация, че има минно поле. Тоест, изключително предпазливи са всички. Гаси се само и единствено с летателна техника. Гърците работят и с самолети, и с хеликоптери. Ние от наша страна в момента сме с хеликоптерите на военните, но взехме решение и вече задвижихме механизма, който е за гражданска защита на Европейския съюз. Ще поискаме самолет, който действително, аз се убедих, как в рамките на 10-12 секунди успява да напълни между 6 и 7 тона вода. Тоест, ние вече задвижихме този механизъм. Предполагам, че при добро стечение на обстоятелствата този самолет ще може да заработи във вторник.